Благословен да бъде нашия Спасител, благословено да бъде Неговото свято име. И нека Бог да благославя всеки един брат, всяка една сестра и цялата слава да бъде на Господа. Бог да благославя братите и сестрите, Бог да ви благослови брати и сестри в Бога. Божията благост и Божията милост да бъдат върху нас. Божията благост и Божията милост да бъдат и върху България. Нека Бог да благославя и България. Нека цялата слава да бъде на Господа, на Исуса Христа. Благословен да бъде Господа, който ни събира тук тази вечер. Благословено да бъде Неговото свято име. Вярвам, че Господ е жив. Вярвам, че Той ни събира. Вярвам, че Той е тук, защото двама и трима Той казва: аз съм между вас. В някои преводи на Библията казва: аз съм с вас. Но ако погледнем писанията Божии, ако погледнем Божието Слово, Той ни казва, че Той е винаги с всеки един от нас. Той е с младежите, Той е с братята и сестрите, Той е с всеки един от нас. Слава да бъде на Господа, на Исуса Христа. Нека Бог да благослови всеки един от нас и Бог да ни отвори сърцата и умовете тази вечер. Защото има какво да чуем онова, което Бог има да говори. Има какво да видим онова, което Бог има да ни открива. Има какво да пипаме онова, което Бог ни дава и ние да пипаме. А това е всичко става чрез Него, от Него и за Негова слава. Нека Бог да ни благославя. Благословен да бъде Господа, който ни събира тази вечер. И аз вярвам в Бога, че тази вечер Словото ще падне на добра почва. И както дъжда пада и не се връща, така и Божието Слово пада и то не се връща на празно. Затова, сестри и братя в Бога, в Исуса Христа, аз ще ви помоля, нека да се обърнем и да кажем: Божието Слово е за мен. Затова ли, брат? Божието Слово е за мен. Може да седне и там. Нека Бог да ни благослови, сестри и братя в Бога, в Исуса Христа. Благословен да бъде нашия Спасител. Благословено да бъде Неговото свято име. Тази вечер има какво да говорим, има какво, т.е. да проповядваме, защото когато говорим, ние може да говорим неща, които не са от Библията. Даже понякога наши братя проповедници допускаме грешка, когато казваме, че тази вечер ще говорим. Ние няма да говорим, ще проповядваме Божието Слово. Защото Божието Слово се проповядва и той се проповядва чрез силата и помазанието на Святият Божий Дух. Амин. Нека Бог да благослови всеки един от нас и силата на Святият Божий Дух да падне върху нас и то да ни изпълва с сила и с помазание. Да, тази вечер Божието Слово, което ще споделим, е за божествено изцеление. За божественото изцеление. Какво ни казва Библията за изцеленията? Какво ни казва Божието Слово за възстановяването? И много често живеем в такъв живот, където много често хората се оплакват. И болестите настъпват и те всекидневно, ежемесечно, годишно. Ако погледнем като статистика колко пъти човек се разболява, виждаме, ако направим една равносметка или ако направим и погледнем назад годините, ще виждаме, че една част от човешкият живот минава в трудности, минава и в изпитание, но друга част минава от човешкия живот, минава в болести. И човек се задава въпроса и си казва: защо се разболявам? Защо съм болен? Защо съм болна? Защо допирам до лекаря? Защо търся медицинско лице? Много често ще ви споделям от Божието слова, от Божиите слова, много често ще ви споделям и ще ви казвам, че нашият лекар не взима пари за изцеление. Амин. Нашият доктор, кой е нашият доктор? Исус Христос живия. Амин. Слава да бъде на Бога. Нашия лекар не взима стотинка. Докато онова, което ни казва Божието Слово, докато онова, което ни предупреждава Божието Слово, то ни казва, сестри и брат в Бога, в Исуса Христа, че изцеленията идват от Бога чрез Исуса Христа под силата и въздействието на Святият Божий Дух. Амин. Слава да бъде на Господа. Добре, след като знаем всички и Библията ни казва, че Бог изцелява, тогава защо има болести по земята? Защо има
болестни състои. Защо има болести и защо е допуснато да има болести? Защо понякога хората попадат в болестни състояния? Защо понякога чуваме най-различни неща и в интернета, и по разговори с наши близки, и познати, и приятели? Чуваме, че онзи се е разболял. Или онази се е разболяла. Чуваме, че някой минава през труден период от години от живота си и то преминава чрез болести. За откъде са дошли болестите? Библията ни дава отговор за всичко. И затова много често казвам, сестри и братя в Бога, в Исуса Христа, че ако искаме да видим отговорите, независимо в каква сфера в нашия живот, независимо какво нас ни интересува, независимо как ние да се получаваме, как да изграждаме живота си или как да стъпна по-здраво върху Библията. Знаете ли как мога да стъпна по-здраво върху Библията? Когато следвам и прилагам Божието Слово. Амин. Слава да бъде на Бога. Да, Божието Слово казва, че Той бе Бог, че Той е Бог. Божието Слово ни казва, че Той говори, т.е. Божието Слово ни казва и говори сам за себе си, сестри и братя в Бога, че Той дава удостоверение, че Божието Слово има думи на вечен живот. И тези думи имат сила. Нека Бог да ни благославя, сестри и братя в Бога, в Исуса Христа. Да, откъде са дошли болестите в днескашно време? Нека да се върнем към Божиите писания. Нека да отворим в Битие 3 глава. В Битие 3 глава. Това е още когато Бог създаде. Бог кого първо създаде? Кой беше семейството? Адам и Ева. Нека Бог да ни помага и Бог да ни благославя. Нека да отворим в Битие 3 глава. Ще прочетем от 1 до 5 стих. Включително и 4 стих. И там се говори за нещо, което много често понякога пренебрегваме да отдадем внимание, защото той е много хитър. Той е много лукав. Вижте, тук се говори за дявола, за Сатана. И Библията ни дава насока и ни дава посока, т.е. какво се е случило, когато Бог създаде Адам и Ева. Но там се казва, сестри и братя в Бога, в Исуса Христа, змията беше най-хитра от всички полски зверове. Забележете какво казва. Беше най-хитра. Беше най-хитра от всички полски зверове, които Господ Бог беше създал. И тя каза на жената, истина ли каза Бог да не ядете от никое дърво в градината? Жената каза на змията, от плода на градинските дървета може да ядем, но от плода на дървото, което е встред градината, Бог каза да не едете от него, нито да се допрете до него, за да не умрете. Амин. Слава да бъде на Бога. Не, когато чуваме за умиране, никой не иска да казва амин. Но нека да кажем амин на това, което сме чули. Слава да бъде на Господа на Исуса Христа. Да, това са Божии писания. Това е Божие Слово. Нека Бог да ни помага и Господ да ни благославя. Цялата слава да бъде на Господа на Исуса Христа. Какво се случва? Забележете, след като Бог направи, сътвори Адам и Ева, Бог предупреди ли Адам и Ева да не правят нещо? Библията ни казва, че Бог винаги предупреждава. Бог винаги казва. Бог винаги говори. Аз ще помоля Светлю да стане и да отиде до сестра Миленка да седне. Айде, Светлю, стани. Стани, тебе чака цялата църква. Ти си по-специален тая вечер. Стани и седни. Така, нека Бог да ни благославя. Бог да ти благослови. Какво казва Господ? Бог винаги говори. Аз искам да попитам църквата Христова. Бог говори ли на нас? Да. Амин. Чрез какво говори? Тук е тази редица? Чрез Словото. Амин. Бог говори чрез Словото. Друг начин Бог няма да ти говори. Бог ще ти говори чрез Святия Дух, но Бог ще ти говори чрез Словото. И двата случая, когато Бог ти говори чрез Словото, Бог винаги ще ти даде слова, където да прочетем и да погледнем какво Бог има да ни каже. Слава да бъде на Бога. Преди години исках да споделя с църквата
това не съм го споделял, когато имаше съкращение там на работното место и много хора подаваха им документите за съкращението. И аз стоях на пейката сред тях. Бях навел главата си и бях в очакване, че ще ме съкратят. Това може би преди 10-12 години. И това никога не се забравя, когато Бог говори. И знаете ли, че Бог говори и ми даде стихове от Псалм 90. Сестра Зоя, може да кажеш първите два стиха на Псалм 90? Другата сестра. Който живее под покрива на Всевишния, той ще пребъдва под сянката на Всемогъщия. Амин, Бог да ти благослови. И това ми се откри. И това Господ го говори в умът ми чрез Святият Божий Дух. И нема Господ не говори. И гледам хората как взимат листовете за съкращение, оклюмвани глави. Знаете, когато няма работа, няма препитание. Брата Сен стои на пейката, очаквам, че ще имам съкращение. Но Бог ми даде потвърждение, че който стои под сянката на Всевишния, как беше по-малко? Който живее под сянката на Всевишния, под покрива на Всевишния, той ще пребъдва. Да, нека Бог да ни помага и Бог да ни благослови. Какво имаше Бог да каже? Бог даде уверение, че нямаше да бъда съкратен. Слава да бъде на Бога. И аз там на работното място имам една Библия и веднага на обедната почивка отивам, отварям Псалм 90 и го прочитам и започвам да благодаря на Бога. Защото когато Бог говори чрез святото си Слово. Той винаги ще те насочи към Словото, но Бог предупреждава. Забележете, Адам беше предупреден. Неговата жена, айде по-днескашно ще го кажем, неговата съпруга, беше предупредена. Всичко могат да правят в Едемската градина, но само сред дървото за познаване на доброто и злото да ни отиват. И аз питам църквата, днеска Бог предупреждава ли хората си? Да. Бог предупреждава ли своите си? Да. Слава да бъде на Бога. Защото Бог винаги предупреждава. Бог винаги говори на своите си. Той в момента говори на църквата. Нека слава да бъде на Господа, на Исуса Христа. И Той говорише на Адам и Ева, всичко може да правите, но само сред дървото, но само при дървото за разпознаване на доброто и злото няма да ходите. Защо беше специално това дърво? Това дърво беше специално, защото това дърво Бог беше забранил там да не се ходи и да не се откъсва плода му, да не се яде. И някой казва, добре, щом Бог забранява, защо Бог постави дървото за познаване на доброто и злото точно пред техните очи? Не можеше ли да го скрие някъде далече? Не можеше ли някъде да го скрие от очите на Адам и на Ева, ами постави го точно пред техните очи? Знаете ли защо го направи това Бог? За да има избор. Бог да те благослови. За да имаме избор. За да вземем решение. Да, ще вземем решение. Ще слушам ли думите на Бога или ще ги отхвърлим? В случая, какво направи Адам и Ева? Какво направи Ева? Отхвърли думите на Бога. Обаче, преди да ги отхвърли думите на Бога, беше изкушена от някой си. Кой беше този някой си? Това беше Сатана. Сатана, забележете сестри и брат в Бога, той е най-хитър от всички. Той е най-хитър от човеците. Сатана е най-хитър от всичките творения, които Бог е сътворил. Сатана е много хитър. Той изкушава, той съблазнява, той подманва, той подтиква. И знаете ли какво каза на Ева? Наистина ли Бог ти каза? Ама наистина ли каза Господ това нещо да не го правиш? И с дявола винаги идва и казва, абе наистина ли в Библията пише така? Абе наистина ли това ти каза Господ? И дявола винаги съблазнява сестри и брат в Бога. Той подтикна Ева, подбуди Ева, съблазни Ева да иде и да направи първата крачка. Какво направи Ева? Ева взе плода, хапна и каза, много хубаво. Я, мъжо, вземи и ти малко опитай. Я, даме, вземи сега. Не дей да се правиш на много набожен. Не дей да се прави на много вярваш. Абе, хъпни малко, бе, няма нищо. Нищо, че е казал Бог. Нищо, че е предупредил. И Адам, и той, яде ли от плода?
Какво се случва след това? След това идва Адам и Ева се крият от Бога. Хора, които бяха в близост с Бога. Хора, които виждаха лицето на Бога. Хора, които виждаха славата на Бога. Там Библията ни не казва, че са виждали славата, но бяха в близост, бяха в интимност, бяха в контакт с Бога. Те са виждали всичко, онова, което Бог им казва, виждали са лицето на Бога. И изведнъж да се скрият от Бога. Нека Бог да ни помага и Бог да ни благослави. И тогава какво каза Бог? Къде си, Адаме? Тук съм, Господи, ама аз се скрих от Тебе, защото разбрах, че съм гол. И знаете ли, сестри и брат в Бога? В цялата история виждаме, че Бог попита Адам и Ева, кой ти каза, че си гол? Ами жената, който ми даде да ми бъде моя спътница, тя ми даде да ям от плода. Бог знаеш какво ще направят Адам и Ева. Тогава Бог каза нещо, и който днескашно време се случват в нашия живот. С мъки и болки ще раждаш. С труд ще отглеждаш децата си. Към мъжа се обърна. Проклета да бъде земята. С труд и пот ще се храниш. С мъки ще отглеждаш семейството си. И аз мисля, че това нещо се случва днескашно време в нашия живот. Слава да бъде на Господа, на Исуса Христа. И много често съм се задавал въпроса, ако Адам и Ева не бяха съгрешили, може би животът щеше да премине в друг начин на живот. Нашият живот щеше да премине в друг начин на живот. Какво се случва след грехопадението, след като не послушаха Бога? Да, тогава се случи грехопадение в Адам и Ева и тогава, забележете, след непослушанието на Адам и Ева, първото убийство се случи и е описано в Библията в цялата световна история. Знаете ли кое е първото убийство? Каин и Авел. Да, брата убива брата си. Защо го уби? Защото имаше грях. Да, и виждаме, че грехът навлезе чрез Адам и Ева поради непослушанието на думите Господни. Грехът влезе. Знаете ли, че след като влезе грехът, сестри и брат в Бога, в Исуса Христа, грехът, какво се случва? Грехът води към смърт. Грехът ражда смърт. Да, не само смърт биологическа, но и смърт духовна. Да, сестри и брат в Бога, идва първото убийство на човек от човек, т.е. Каин и Авел. Библията ни дава духовни причини или основни проблеми за болестите, за обладаването и падението. След като дойде грехът чрез Адам и Ева, поради непослушанието, дойдоха и болестите. Нека Бог да ни помага и Бог да ни благославя. Забележете, сестри и брат в Бога, в Исуса Христа, защото там се говори не само за Каин и Авел, но се говори за Адам, говори се и за Ной. Преди потопа хората бяха зли, в сърцата ни се изпълваха със зло. И естествено дойде и болестите. Нека Бог да ни помага, Бог да ни благославя. Тоест, там където има грях, там където има непослушание на Божиите думи, там има грях. А грехът засяга нашето здраве и духовно, и физически. Слава да бъде на Господа, на Исуса Христа. Ако отворим в Йоанна 5 глава, в Евангелието на Йоан 5 глава, 5 стих, имаше една история, който Исус отиде в една капалня. В Евангелието на Йоан 5 глава, 5 стих. И там имаше един човек болен от 38 години. Представете ли си човек да е болен от 38 години? Този човек беше болен, този човек не можеше да се движи, ни ръце, ни крака, беше пълен инвалид. Знаете ли по какво разбираме, че е инвалид? Исус отиде при капалнята Витезда и му каза нещо много интересно, което днеска Господ говори на нас. Искаш ли да бъдеш изцелен? Господ днеска говори на нас, на църквата си. И той пита църквата.
Обаче какво каза болния? Ами там чакам, Господи, някой да ме пусне във водата. Защо чакаха водата да бъде пуснат? Защото в годината един път идваше ангел от небето и водата почваше да се пени, да се пени водата, да издава различни шумове, и там взимаха, който беше болен, и около тази вода имаше много болни хора, и взимаха болните хора и ги поставяха във водата, и който влизаше във водата, излизаше изцелен. И този болният какво каза? Ами няма кой да ме сложи във водата. Днескашно време, като погледнем тази история, Исус отива до нас. С какво идва Исус при нас? Чрез Словото си. Исус идва чрез Библията. Исус идва с вяра. Идва Исус, когато ние прилагаме вяра, но Исус идва чрез Словото си. Защото ако искаме да видим къде е Исус, ние отваряме Библията. Ако искаме да видим Исус жив ли е, отваряме Божието Слово. Ако искаме да видим Христос възкръснал ли е, отваряме Божието Слово. И Исус идва при нас и Той ти казва: искаш ли да бъдеш изцелен? И много хора в днескашно време казват: да, ма Господи, ти искаш да ме изцелиш, абе няма кой да ми помогне. Аз ще търся този човек, той ще ми помогне. Ще търся онзи доктор, той ще ми помогне. Ще търся тази болница, там има добър специалист, там има добър лекар. Там има добри лекари. Те ще ми помогнат. Исус какво каза на този болник? 38 годишен човек, който не може да стане от постелката си. Всичко е под него. Искаш ли да бъдеш изцелен? Само му каза едно изречение. Искаш ли да бъдеш изцелен? Няма кой да им помогне. И днескашно време много християни търсят помощта на други хора, на други средства да бъдат изцелени. А знаете ли, че Господ изцелява? Амин, ни чува. Господ изцелява. Слава да бъде на Бога. Да, сестри и брат в Бога. Да, в тази история с болния човек е, че той е извършил грях. Някой казва: как така от 38 години е болен? Така ли нямало лекари? Да, по времето на Исус също е имало медицина. По времето на Исус също е имало и лекари. Но Исус отиде и му каза: искаш ли да бъдеш изцелен? Да, сестри и брат в Бога, в Исуса Христа. След това, след като Исус му каза: стани и ходи, този човек какво направи? Взе постелката си, стана, взе постелката си и почна да ходи. Тоест, виждаме божествено изцеление върху този човек, който беше 38 годишен, който беше болен от 38 години. И тук виждаме, сестри и брат в Бога, Исус отиде при него в Йоанна 5 глава 14 стих и казва: след това Исус го намери в храма и му рече: ето ти си здрав, не съгрешавай вече, за да не те сполети нещо по-лошо. Защо Исус го предупреди? Защо Исус му каза да не съгрешава? Защото там, четейки стиховете на Библията, четейки Божието Слово, виждаме, че когато има извършен грях, идва болестта. Там, където има грях в живота на човека, идва болестното състояние. Да, сестри и брат в Бога, в Исуса Христа. Нека Бог да ни помага и Бог да ни благославя. Знаете ли, имаше едно семейство, и аз съм го слушал като пример от стария пастир, който е преминал в Божията слава. И той разправяше, имаше комши, съседи до тях, които живеят. Млади семейства, мъж и жена. И жената, знаете ли какво правеше? Жената кълнеше. Кълнеше, който се допира до оградата, който влиза в тях. Ако на някои животните влезнаха, ако на някои животните влизаха в тях по погрешка, нещо се е случило, че някаква кокошка е влезнала в тях, тя почва да кълне на когото са животните. Тя кълнеше наляво и надясно. Тя кълнеше за доброто, за добър ден и за добър вечер. Непрестанно кълнеше. И стария на пастира, бащата казваше на комшията си, на съседа си: абе, комшо, кажи на твоята съпруга да не кълне. Това, което прави, е недобро.
И мъжът ти казва, аз си казвам, ама не мога да я спра. Тя постоянно кълне. Вижте, сестри и брат в Бога, в Исуса Христа. Нека Бог да ни помага и Бог да ни благославя. Когато има грях, идва болестта. И много често понякога чуваме за хора, които са болни. Чуваме за хора, които са на болнично легло. И казваме, този човек защо стои? Защо е болен? Защото е извършил грях. Знаете ли, че има грехове, които водят хората до болнична постеля, до болница? Защото там, където има грях, там има болест и душевна, и духовна, и физическа болест върху тялото. И знаете ли какво се случи с това семейство? Жената, където кълне. Така стана, че те не можаха да имат деца. И когато устаряха, нямаше кой една чашка вода да им донесе. Нямаше кой да им отвори вратата. Нямаше кой една чиния храна да им донесе. Нямаше кой да ги опере. Сега някои от сестрите, братята са млади, прави, здрави. Но тези сестри, които са вдовици, знаят за какво говоря. Когато някой не ти отваря вратата да ти посети. Когато някой не ти отваря вратата да ти донесе нещо си да те зарадва. Те нямаха деца. А знаете ли, едно потомство трябва да има деца, защото децата са дадени дар от Бога за нас. Там, където извършваш грях, там, където има грях, там има болест. Сестри и брат в Бога. Нека Бог да ни благославя и цялата слава да бъде на Господа, на Исуса Христа. Ако погледнем в Старозаветните писания, също има царе. И хубаво е да четем Старозаветните писания, където са вършили грях и са се разболявали. Примерно Давид. Извършили грях с Вицавея, забременя. Това не беше ли грях? Какво се случи с детето? Детето умря. Роденото бебе на няма и 2 годинки, на няма 1 годинка, на няма и 1 ден и излиза от корема на майката и на другия ден умира. Защо се случва това нещо? Понякога казваме, той умря. Понякога казваме, прощавайте, той се разболя. Той е болен. Той е болен, защото греха му пречи да бъде здрав. Нека Бог да ни помага и Бог да ни благослави. Да, сестри и брат в Бога. Другия начин, който идват болестите, един от начините, който идват болестите в човешкия живот, е поради грях. Нека Бог да ни помага и Бог да ни благослави. Другия начин, по който идват болестите, е, че Сатана, както излъга Адам и Ева, Сатана обладява. И тук искам църквата добре да запомни това, защото както Сатана обладава, но самата думичка обладава, някой знае ли какво е това? Да обладаеш някой. Обсебва. Но не само да обсебиш, но това означава да вземеш чужда територия. Да влезна в дома на сестра Милена и да каже, тези стаи са мои и то двор е мой, ти имаш само килера, там да се движиш. Да влезна в сестра Силвия да каже, тези стаи са мои, тая къща моя, ти само имаш дама, там да се оправиш при животните. Да влезна при брата Ангел и да каже, всичкото е мое, ти си стоиш в магазина 24 часа без да такош, къщата е моя. Стои си в магазина, не излиза от магазина. Да влезна при сестрата Жана да каже, тази къща е моя, само двора е твой. Думичката обладава означава да взема чужда територия. Забележете, сестри и брат в Бога, в Исуса Христа, че Сатана обладава, взима територии. Как може да вземе територии? Да, сестри и брат в Бога, в Исуса Христа, в Деяния на апостолите, 10 глава, Петър е в дома на Корнилий. И там, ако погледнем, братко и сестро в Бога, в Исуса Христа, когато Петър се молеше, тогава Бог праща хора да го извикат и да дойде в Корнилий. Той е римски офицер, но този римски офицер, той се молише и постише. За поста ще говорим по-нататък, защото поста е смиряване на душата, не е диета да ослабне човек, но то е смиряване на душата. И хубаво е църквата, ще го обявим, да започнем да постим
Да постим за църквата си. Имаме нужда. Нека Бог да ни помага и Бог да ни благослави. И тогава Корнилий се молише и постише и Бог чу молитвата му. Вижте, Бог как може да чуе нашата молитва? Бог как може да даде отговор? Когато ние застанем на колене, когато ние застанем в пост, Бог ще чуе твоята крещяща нужда. Нека Бог да ни помага и Бог да ни благослави. Да, и тогава Петър отиде в дома на Корнилий, извикаха го. И тогава, когато влезе Петър в дома на Корнилий, Корнилий падна на краката му и Петър му каза: стани, сам аз съм човек като тебе. И Петър почна да говори за Исус Христос. И в Деяния на апостолите, 10 глава, 38 стих, Петър казваше: именно Исус от Назарет, как Бог го помаза със Святия Дух и със сила, който обикаляше да прави благодеяние и да изцелява всички угнетявания от дявола, защото Бог беше с него. Какво прави дявола? Дявола угнетява. Когато говорим за думичката угнетение, някой знае ли думичката угнетявам какво означава? Да създавам напрежение. Да създавам напрежение. Да смущавам хората. Нека Бог да ни помага и Бог да ни благославя. Защото дявола влиза и заема чужди територии. Дявола влиза и заема територии на телата на хората. Знаете ли, че дявола може да обладае и животно? В случая, където Библията ни е описано, когато онзи беше обладан от легион, когато Исус го освободи, демоните къде искаха да отидат? В прасетата. Прасетата се побъркаха. Я се представете едно стадо на селото да не знае къде да ходи. Нека Бог да ни помага и Бог да ни благославя. И тук Петър казваше за Исус и казваше, че Исус като обикаляше да прави благодеяние и да изцелява всички угнетявания от дявола. Забележете, сестри и братя в Бога, в Исуса Христа. В Марк 9 глава имаше едно момче, четете го 14 стих, там имаше едно момче, който беше болен от епилепсия. Думичката епилепсия не е желателно на никой. Това означава по съвременната медицина мозъкът да спре да функционира, да прави смущение в самия мозък, да прави смущение и човек попада в такова състояние, който не знае какво прави. Той може да му стане зле по време, когато кара, затова тези хора на тях не им се дава книжка шофьорска, може да му стане зле, когато слиза от автобуса, може да получи припадъци, когато се храни. Но това момче беше епилептик. Как разбираме, че е епилептик? В в Марк 9 глава, 17 стих, тогава бащата на това момче, момчето беше епилептик, отиде при апостолите и апостолите се молиха, но не можаха да го изцелят. Тук ли сме? Тогава Исус чува глъчката и казва: какво се случва тук? Бащата се обръща към Исус Христос, казва: аз отидох, така перефразирам историята, защото има някои от сестрите не могат да четат. И тогава бащата каза: аз отидох при апостолите, при твоите ученици, те не можаха да го изцелят. Исус какво каза? О, роде, не вярваш. До кога ще бъда с вас? Забележете, сестри и брат в Бога. В Марк 9 глава, стих 17 стих, и един от народа отговори: учителю, доведохме при тебе сина. Той казва: доведох при тебе сина си, който има ням дух. Когато говорим за ням дух, това означава обладаване на човек. Тук също ни казва, че Исус в 20 стих и 25 стих отиде и му каза: и доведоха при него, и като го хванатият от бяс, веднага духът го сгърчи, той падна на земята и се валеше запенен. Това означава, че от устата му стана му лошо, от устата му излизаха плюнки, слюнки, грозна гледка. И тогава в стих 25 Исус
А Исус като видя, че се стича народ с мъмрен и честивия дух и каза: дух неми и глухи, аз те изцелявам, излез от него и да не влезеш вече в него. Забележете, че Исус не само, че изцели, но Исус първо изгони немия дух. Ням дух. Сега, ако погледнем, сестри и брат, в Бога, в Исуса Христа, откъде идват тези духове? Кои са тези духове? Знаем, Библията ни казва, има 3 вида духа. Единият Святият Божий дух. Амин. Вторият човешки дух. И третият демоничният дух. Откъде идват тези демонични духове? Библията не ни дава точна насока откъде произлизат и къде идват, но поглеждайки писанията, в старозаветните писания, поглеждайки Откровение, виждаме, че демоничните духове са подвластни на Сатана. Както Бог има ангели, употребява ангели, Сатана има демонични духове, има и паднали ангели, които тези демонични духове влизат в човека и човека може да стане психически недобре. Понякога виждали ли сте хора, които са психически недобре? Как си говорят самички, как понякога самички си отговарят, самички си задават въпроси, самички си отговарят. Как понякога големи хора, които взимат детски играчки и почват да стрелят по хората да играят, и понякога ние казваме, то е нещо недобре. Да, то не е добре, защото в него има един. И в него, който има един, това е демоничен дух. Този човек е обладан. Да, сестри и брат в Бога. Защото Сатана обладава, Сатана взима чужди територии. И ако погледнем, сестри и брат в Бога, там където има обладаване, там където има превзимане на чужди територии, там също здравословното състояние на даден човек може да се влоши. Нека Бог да ни помага и Господ да ни благославя. Слава да бъде на Бога. Демоничните духове са подвластни на Сатана. Те са реални. Имат свой характер, притежават воля, интелигентност, действат според тяхната лоша природа. Те имат лоша природа. Някога виждали сте човек, като стои и самичък почва да си говори? Да, никак не е смешно. Защото този човек не е сам. В него има демоничен дух и той е обладан. Нека Бог да ни помага и Бог да ни благославя. Какво правят демоничните духове? Те рушат здравословно и психически. Нека Бог да ни помага и Бог да ни благославя. В случая, когато Исус даде пример, когато има някъде обладаване на даден човек, първо човека не се моли за благословение. Върху него не се моли Исус за благословение. Исус не се моли за изцеление. Първото нещо, което Исус направи, е изгони духа. И той затова казва в стих 25 стих: дух неме и глухи, аз ти заповядвам, излез от него. Затова нашата цел ние да знаем църквата, как да постъпваме с такъв вид хора, които са обладани, които не знаят какво правят. И ако те срещне такъв човек по пътя, и ако се плашиш от такъв човек, застани с вяра. И започни да му заповядваш в името на Исус Христос, да напусне този дух от него, да излезе този дух от него, да се отдръпне от вас този човек. Но трябва да го направиш с вяра. Нека Бог да ни помага. Вяра в живият Исус, в името на Исус Христос. Нека Господ да ни благославя. И Исус първо освобождава. И ние църквата, вярващите, трябва да знаем, брати и сестри, че първото нещо, когато някой е обладан, мъж и жена, затова най-хубаво е да се извикат църковните презвитери. Да идат в тях, да се помолят, да изгонят този дух. И тази жена или този мъж ще бъде освободен. Но преди да идат да се помолят, преди да изгонят, преди да идат и да изгонят, първо този, който ще гони и ще се моли за този, той трябва да пости. Забележете това. Не можеш просто да идиш така: хайде излез бе, къш. Първо трябва да постиш. Първо трябва да прекараш време в молитва.
Защото това е демоничен дух, който може да скочи върху тебе и да те нарани. Да, сестри и брат в Бога. Нека Бог да ни помага и Бог да ни благославя. Те имат лоша природа. Те здравословно и психически нарушават човека. Някой казва, как може да влезе този демоничен дух? Чрез най-различни неща. Демоничният дух може да влезе, когато човек отвори врата, духовна врата, когато отвори врата и дявола влиза и нанася поражение. Имало е случай, когато дадена сестра отива, разправят за 1 година храна, умряла е човека, и тя отива, уж в църква ходи, отива, нахранва се с тази храна, шептана или дявола или демоничният дух идва в нейния живот. И знаете ли какво правеше тази жена? Почва да се бие с снахите си. Почва да се бие с синовете си. Почва да ги пъди от къщата. Почва да пъди снаха си, почва да пъди сина си. И аз питам църквата, това от Бога ли е? Не. Какво прави дявола? Дявола влиза където има отворена врата. Отива, участва в 1 година раздаване за умряло, участва в храна, нахранва се корема 1 път, влиза демоничният дух в нея. Нека Бог да ни опази, сестри и брат в Бога. Амин. Демоничният дух нанася поражение, вечерта почва да буйства. Имало е случай жена, която отива на ходжи, прави магии, който си лее куршуми. Знаете ли, тази жена имаше пък дух на змия. Пада на земята и се прави на змия. Голяма жена, 60 годишна жена. Изкарва се езика и съска като змия. И това е грозно, повярвайте ми. И тя почва да плаши децата си, почва да плаши синовете си, почва да плаши снахите си. Такъв човек, ако живее във вас, ще живеете ли с него? Да не бъде, сестри. Бог да ни помага. И тази жена се оказа, че във всяка стая, когато посетихме тази жена, във всяка стая имаше муски. Във всяка стая. Москва за здраве, муски за иди какво си, муска иди за какво си. Ако някой има муска, извикайте ми, ще дойде, ще го взема, ще го хвърля. Нека Господ да ни помага и Бог да ни благослави. Откъде идват демоничните духове? Демоничните духове могат да дойдат, когато отворя врата и влезе лукавия. Бог да ни помага. Когато участвам на 40 дена, когато участвам на помини, на раздаване за умрели, за душата, в такива работи църквата не участва, защото си отваря врати да влезе демоничния дух. Нека да имаме мир, сестри и брат. Знам, че така не ви харесват думи, но това е истината, това е Божието Слово. Нека Бог да ни помага, Бог да ни благослави. Затова, мили сестри и братя в Бога, в Исуса Христа, демоничните духове са подвластни на Сатана. И Сатана е много хитър и казва, той сега ходи на църква, обаче участва там, отваря си врата, Сатана влиза и нарушава твоят мир, твоето спокойствие. Слава да бъде на Бога. А такъв човек, който прави куршуми, такъв човек, който прави магии, такъв човек, който прави муски, този човек отива в ада. Отива в ада. Ако той не се покая и не приеме Исус Христос. Също демона може да обладае даден човек чрез наследствени проклятия. Знаете ли какво е наследствено проклятие? Ако прабабата е правила някакви магии, прадядото е ходил иди къде си, или дядото или бабата на даден човек е правил нещо сатанинско, защото магията, муските, куршумите, дето се правят, това е сатанинско, демонично, сестри и брат в Бога, макар таткото и майката да ни правят, той идва върху внуците. Идва точно там, където не очакваш. И гледаш ти си добре, майката добре, таткото добре, децата са болнави, психически не добре. И си питаш какво се случва. В нашия род имаме ли психически не добре? Имаме ли в нашия род, който да ходи и да си говори с улиците самичък и да пее? И това е наследствено проклятие. Знаете ли как може да се прекъсне това наследствено проклятие? Ако таткото и майката
приемат Исус Христос за Господ и Спасител. Амин. Амин. Ако този болния, който е наследствено проклятие има, неговите родители приемат Исус Христос за Господ и Спасител. Болният няма как да приеме Исус за Господ, защото той е психически недобре. Той не знае какво говори, какво върши. Той не знае дали е тук, дали е на небето, дали е на земята. Болният не е сам, той е със Сатана. Нека Бог да ни помага и Господ да ни опазва, сестри и брати. Затова, когато взимате храна от някой, питайте ви, сестри, уста имате. Братя, тая храна за какво е? Защо я даваш? Ами да се види за неговата душа. Жива и здрава да си. Яш си. Ама аз ще го взема, ама ще го дам на иди кой си. Не, няма да го взема, защото по този начин си отварям врата. Съгласия съм с това дявола да влезе и да руши. Защото отива точно там, където ти не искаш да отива. Разберете ми, отива пред децата ви. И това не е шега, това е демоничен дух. Нека Господ да ни помага, Бог да ни благослови. Умрелия, който е умрял, той или е в ада, или е в рая. Той никога няма да очаква нито храна, нито облекло. Лазар, беднякът, когато беше умрял и богаташа, какво казваше? Изпрати ме, отче Авраме, Лазар, да ми намокри устните. Нима богатия човек не му беше раздавано. Нима богатия човек не му беше дадено всичко. Той казваше, водичка нямам. Затова, мили сестри и брат в Бога, демоничните духове обладават хората. И има такива случаи. И те са много. Да, сестри и брат в Бога. И те обладават хората и хората започват да се разболяват. Или психически, и здравословно. Но понякога и психически, и здравословно. Нека Господ да ни помага. Но забележете, сестри и брат в Бога, това, което обхваща изкуплението, се прави изцяло с последствието от грехопадението. В отговора на греха Бог осигурява прошка. Ако някой извърши грях от незнание, проблем е, ако го знаем, но вършим грях, тогава е проблем. Пак си отваряме врата за дявола. Нека Господ да ни помага, Бог да ни благославя. Да, нека цялата слава да бъде на Господа. Там, където има грях, Бог осигурява прошка. И защото затова в 1 Йоаново, 1 глава, 9 и 10 стих по-надолу се казва, той е верен и праведен, какво? Да ни опрости греховете. Разберете, сестри и брат в Бога, греховете са болест. Грехът е болест. Нека Бог да ни благославя. Бог осигурява прошка. В отговор на смъртта има възкресение и възкресенски живот. Исус възкръсна. Амин. Наистина възкръсна. Както Святия Дух възкреси Исуса, така и Святия Дух ще се възкреси онези, които устоят. Нека Бог да ни помага и Бог да ни благославя. Славата да бъде на Господа, на Исуса Христа. В отговор на болестите, и това е част от плана на изкупителния план на Бога, Бог отговаря с изцеление. Слава да бъде на Господа. Искам да прочета Псалм 103 и ще завърша 103 от 1 до 5 стих. Даже запомнете го, този псалм, научете го наизуст. И там се казва така: благославяй душа моя Господа и всичко, що е вътре в мене. Нека хвали святото му име. Благославяй душа Господа. Благославяй душа моя Господа. И не забравяй ни едно от всичките му благодеяния. Той е, който прощава всичките ти беззакония, изцелява всичките ти болести, който изкупва от чрел живота ти, венчава те с милости и милосърдни дела, който насища с блага душата ти, така че младостта ти се подновява като на орел. И ако обърнем внимание, в Псалм 103 от 1 до 5 стих се казва, че Господ прощава, че Господ изцелява, че Господ изкупва, че Господ насища. Амин. Слава да бъде на Господа. Затова в Лука 4 глава 18 стих се казва: Духът на Господа е върху мен, защото ме е помазал да благовествам на сиромасите, пратил ме е да проглася освобождение на пленниците и проглеждане на слепите, да пусна на свобода огнетените. Нека слава да бъде на Господа, на Исуса Христа.
Даже ако погледнем самото писание, виждаме, че Господ е даден от Бога, изпратен от Бога, да изцелява, да възстановява, да прощава, да отваря очите на хората. И как ще отваря очите на хората? Днеска Господ предупреждава, обаче хората се правят каквото си искат и искат да бъдат здрави, и искат да бъдат изцелени. Слава да бъде на Господа. Затова, мили сестри и брат в Бога, в Исуса Христа, в Яков 5 глава ще го прочета от 14 до 15 стих. И това са думи на живот, които са изцеления. Болен ли е някой от вас? Нека повикат църковните презвитери и нека се молят над него и го помажат с масло в Господните име. И молитвата, която е с вяра, ще избави страдалецът. Господ ще го привдигне и ако е извършил грехове, ще му се простят. Амин. Амин. Слава да бъде на Господа. Искам само да споделя, в Лука 13 глава 11 стих имаше една жена, която имаше дух, който и беше причинявал немощи от 18 години. Тя беше сгърбена, не можеше да се изправя. Тази жена, представете си 18 години, така да ходиш, да не можеш да се изправиш. 18 години не можеше да се изправи, защото имаше дух. Но Бог отиде и е освободил от този дух и тази жена се изправи. Слава да бъде на Господа. Аз си спомням моята съпруга, когато беше геообразно, на буквата даже пеообразно. Много хора идваха и казваха, тя е за операция. Тя обязателно трябва да се оперира. Но тогава благодаря на Бога, че много църкви, много сестри и братя застанаха в пост и молитва. И знаете ли, Бог прави чудеса. Да, тя е изцелена, 100%. И затова казва Библията, по време на земния си живот на Исус, служението му включваше на Исус по учение на Божието Слово. Затова, сестри и брати, четете Божието Слово. Учете се. Ако нещо не разбирате от Божието Слово, питайте, разпитвайте, интересувайте се. Вземете тетрадка и химикал, когато четете Божието Слово. Записвайте това, което ви прави впечатление, това, което ви грабва очите. Поучение на Божието Слово. Проповядване на покаяние. И тук се казва, че Исус не само, че получаваше Божието Слово, но и проповядваше за покаяние. В днескашно време много християни искат да живеят Христов живот, но нямат покаяние в живота си. Но не са се покаяли. И в днескашно време църквите трябва да се покаят. Много християни трябва да се покаят. Да отхвърлят старият си начин на живот. И знаете ли, днескашно време много християни имат като Христос, като бомбонче. Тоест Христос само ще ме изцели, ще ме благослови, ще ме даде най-доброто. Ами ти покаял ли се? Покаял ли съм? Оставил ли съм греховете? Живее ли в Христа Исуса Господа? Бог иска точно това. Ние да се покаем и да живеем живот, който да бъде угоден на Господа. Амин. Слава да бъде на Господа. Да, Исус даваше благословенията и говорише за благословенията на Божието царство. Говорише за живот. Господ изцеляваше на всякакъв вид болести и заболявания и недъзи. Затова, сестри и брат в Бога, ако погледнем в Матей 4 глава, нека да отворим Матей 4 глава, сестри и брат в Бога, в Исуса Христа. Нека славата да бъде на Господа, на Исус Христос, и ще завърши. И Матей 4 глава, от 23 до 24 стих ще го прочета. Тогава Исус ходеше по цяла Галилея, поучаваше в синагогите им, проповядваше благовестието на царството. Забележете, първо той поучаваше, проповядваше благовестие, като същевременно, едновременно правише и като изцеляваше всякаква болест и всякаква немощ сред народа. И разнеси се слух за него по цяла Сирия. И довеждаха при него всички болни, страдащи от разни болести и мъки, хванати от бяс, епилептици, парализирани, и ги изцели. И след него вървяха голямо множества от Галилея и Декапол. Но забележете, че Исус изцелява всякаква болест. Исус прави чудеса. Захарна, Бог може да изцели. Кръвно, Бог изцелява. Не Бог може, Бог изцелява от захарна. Бог изцелява кръвно. Бог изцелява от дискова херния. Бог изцелява от рак. Бог изцелява от тумор. Бог изцелява от левкемия. Бог изцелява от депресия.
Хубавото е на депресията, че в ромския език тая думичка не съществува. Депресия. Някой може ли да каже на ромски език депресия? Пак депресия. Кажете ми на български, на цигански. Да, хубавото е, че нямаме такава дума депресия точно, който да ни казва депресия. Но Бог изцелява и днескашния съвременната болест депресия. Бог изцелява. Бог изцелява всички заболявания и недъзи. Бог може да ти даде нова ръка. Бог може да ти даде ново сърце, ако сърцето ти е болно. Бог може да ти даде крак, ако кракът ти е къс. Може да ти го удължи. Бог може да ти сложи бъбрек. Бог може да ти сложи злъчка. Бог всичко може да направи. Да, но ние отивайки при Бога, вярвайки в Бога, доверяваме се на Него, разчитаме на Него, търсим Него, чрез Святият Божий Дух да бъдем помазани. И Той е верен и праведен. Нека да сложим ръцете на сърцата. Нека да затворим очите. И да кажем: Господи, аз Ти благодаря, че Ти ме изцели в Твоите рани. Благодаря Ти, Господи, че Ти взе моята болест, взе моето страдание и го закова там на кръста. И аз вярвам, че съм изцелен. Вярвам, че съм освободен. Вярвам, че имам живот. Вярвам в Теб. Защото Ти ме изцели, Господи. Ти ме възстанови. И Ти ме водиш в живота. Благодаря Ти за смъртта. Благодаря Ти, че Ти плати греховете. И благодаря Ти, че Ти записа имената ми в книгата на живота. Амин. Слава да бъде на Господа.